удоволствие да ви представя господица Крисия! Седни от тази страна. Много си красива. Мерси. Това не е въпрос, а е доста императивно. Стани! Не е добре от малка тия неща да ти влизат в главата, разбери. Просто стани, прав. Ей! Браво! Как е да гледаш от високо? Какво? Как е да гледаш от високо? Ами не знам. Аз съм свикнал, защото съм 2 метра. Като цяло странно ми е, когато съм по-нисък, но аз тъй като съм... Що ми знаеш? Как е лекни? По да направя? Лекни! Лекни! Леко, леко! Много е хубаво да гледам от високо. Хайде, ако нямаш други въпроси, ставаш да пееш. Добре. Коя песен ще ни спееш днес? Мама мия на Абба. Защо не я избра? Защото ми харесва. Харесваш и Абба? Да. Добре, заповядай. Може да поздравиш приятелката, от която е в Турция. Как се казва? Кристиана. Кристиана? С К или с Х? К. Кристиана. К. Добре! Кристиана. Да. Скъпа Християна, слушай мама мия в изпълнение на Крисия. Okay.
Ваша господица Крисия и запознай се с малките! Show again, my, just how much I miss you.